Здравейте, аз съм Виктор и съм на втори месец от едногодишно предизвикателство, с което се опитвам да подобря живота си и да мотивирам и вас да направите същото. Днес ще си говорим за калориите, тайнствената единица, която всички мразим, но която ни държи живи. Нека да започнем с дефиниция. Една калория е количеството енергия необходимо, за да повишим температурата на 1 грам вода с 1 градус по Целзий. Но когато си говорим за храна, обикновено използваме килокалории, които са 1000 пъти повече. Например, в 100 грама кашу има над 500 килокалории, което е достатъчно енергия, за да повиши температурата на 500 кг вода с 1 градус или, забележете, на 5 кг вода с 100 градуса, т.е. да я накараме да заври. Щеше да е интересно, ако имахме специални суперсили, които да ни позволят да трансферираме тази енергия, и тогава половин купичка кашу щеше да ни е достатъчна, за да накараме една тенджера с вода да заври. Доста практично. Нека да приемем, че средният калориен прием на хората е около 2000 килокалории. Това е достатъчно енергия, за да накара 2 тона вода да се загреят с 1 градус. И естествено веднага се запитах колко хора са необходими, за да загреем Черно море с 1 градус. За да стоплим Черно море с 1 градус са необходими 275 трилиона души, които да отдадат дневната си енергия от 2000 килокалории, или иначе казано, няма да стане. За съжаление, Черно море през зимата е невъзможно. Нека да се фокусираме обаче върху малко по-практични теми, свързани с калориите. Във втори месец от моето едногодишно предизвикателство реших да си поставя калориен лимит и целта на това нещо е да не качвам килограми. За сега дори нямам поставена строга цел за отслабване. Но нека да ги изговорим тези неща, как се случва отслабване, напълняване и така нататък. Има един определен калориен баланс, в който можете да изчислите дневната доза калории, които ако приемате точно такова количество, няма нито да качвате килограми, нито да сваляте. Съответно, ако паднете под това нещо, приемате по-малко калории, ще сте в калориен дефицит и ще сваляте килограми, защото на тялото му е необходима енергия и къде я намира? От мазнини и понякога мускули, за съжаление, но започва да гори части от тялото. Това звучи малко страшно. Но ако приемате повече калории, отколкото има необходимост тялото, то ги запазва за в бъдеще. Малко положението е, тялото е като една банка, в която внасяме пари и те, ако не бъдат изхарчени за нещо, се пазят под формата на мазнини обаче, което не винаги е най-приятното нещо. Но един вид калориите в тази метафора се явяват валутата, с която боравим. Не са нещо лошо, даже са нещо много важно, за да оцеляваме. Няма смисъл да ги демонизираме или пък да ги идеализираме, това са си просто калории. За да определите колко е вашата дневна необходимост от калории, може да ползвате прости калкулаторчета в интернет, може да ползвате и устройства като този Garmin часовник, който следи пулс и има малко допълнителна информация, и когато го носите дълго време, може да проверите статистиките назад и горе-долу ще ви каже колко калории хабите дневно, пасивни, когато не правите нищо, и активни, и може да се ориентирате по това нещо. Аз направих и двете и положението е малко не съвпаднаха съвсем нещата. Според простичкия калкулатор, който използвах в интернет, на ден ми трябват около 2544 калории, докато според Garmin часовника за последната една година изразходвам около 2400 калории на ден. И аз приех за цел за този месец 2500, нещо горе-долу на средата, с идеята, че всъщност през последната една година не съм бил толкова активен, колкото планирам да съм в следващата една година, така че нещата лека по лека взимат превес в полза на изразходването на калории. Когато търсите някакви калкулатори, може да имате предвид, че има някои, които се интересуват от малко повече метрики от вашето тяло и здравословно състояние, а има и някои много простички, които просто ви питат, добре, колко активни сте, колко пъти тренирате на седмица, височина, тегло, възраст и горе-долу това е, и ползвате ни формули, за да оценят горе-долу колко калории са ви необходими. Също така показват на какви калории, на какъв дефицит, колко ще отслабвате, колко ще качвате и така нататък.
За протокола нека да споменем и който иска да смята, че 7700 калории горе-долу са равни на 1 кг мазнини. Тоест, ако сега вземем моите калории 2500, при които нито качвам, нито свалям, и вместо това всеки ден ям по 3270 калории вместо това, ще качвам горе-долу по 1 кг на 10 дни или 3 кг месечно. И обратното, ако от 2500 намалим 770 калории надолу, за 10 дни ще свалям 1 кг. Това е простата математика. Естествено, не всички калории са равни. Вероятно сте виждали много често такива заглавия. Има значение дали ядем някакъв чипс, който е изключително калоричен и няма да ни наяде, или ядем салати, които пък не са калорични и трябва да изядем страшно много, за да си набавим необходимите нутриенти и калории. Със сигурност тези неща имат значение за здравословното ви състояние, особено в дългосрочен план, но, както казах, математиката не греши. Има много интересни, любопитни видеа, в които хора отслабват за определен период, примерно месец, 2, 3, ядейки само Макдоналдс, да речем, което е доказано възможно, но също така предполагаемо не е най-здравословното нещо, което може да си причините. Наскоро гледах едно такова видео и правиха и кръвни изследвания и любопитното беше, нали, всички очаквахме, че ще има влошаване на показателите там, но се оказа, че дори там има подобрение. За един месец беше предизвикателството, човека отслабна и имаше подобрение и в кръвните изследвания, като теорията, която изразиха тогава хората, правещи видеото, е, че всъщност отслабването е имало по-голяма полза, отколкото яденето на вредна храна е навредило. Така че все пак, нали, извода не е, че вредната храна може да се яде в дългосрочен план и да не ни навреди на здравето. Извода по-скоро е, че математиката с калориите е вярна и независимо какъв вид калории приемате, ако вие ги преброите правилно и ги ограничите, тогава резултатите ще са точно каквито очакваме. Говорейки си за броене на калории, нека да споменем моят начин, който използвам. Едно приложение, MyFitnessPal, най-вероятно най-популярното приложение, което съм чувал. Естествено има 100 000 вида приложения. Ако си намерите нещо, което е по-удобно за вас, давайте смело, но MyFitnessPal има безплатна версия, която е много достъпна и хубавото е, че имате достъп до база от данни с храни, т.е. ако кажа аз съм изял 300 грама ориз, отивам, търся ориз, излизат ми 10 вида, малко е объркващо, опитвате се да намерите най-подходящия, който смятате, че отговаря на реалността. Някои от храните имат така тикче, за да знаете, че са въведени, верифицирани истински калории, нали, сметнати добре. Но има страшно много храни въведени. Може би най-полезната функция е, че има опция да сканираш баркод и да речем, хванал съм някакво протеиново барче, което искам да изям. Мога да погледна нутриентите, да видя точно колко са. Да, понякога пише примерно за 100 грама, трябва да имате, пише за 100 грама какви са му калориите, а барчето да речем е 60 грама, 80 грама, трябва да си ги сметнете. Или просто с MyFitnessPal сканирате баркода и то директно ви казва какви са му калориите, какви са му нутриентите и можете директно по този начин да го въведете. Така че много удобна функционалност. За сега съм открил, че това е за мен най-лесният начин да следя калориите и да си ги отбелязвам в това приложение. Споменахме преди малко думичката макронутриенти, но за какво иде реч? Сега тук аз не съм някакъв експерт, за да ви философствам много по темата. Със сигурност има много по-добри видеа, в които да го видите това, но нека да го споменем на простичък език. Калориите ни казват колко енергия получаваме, макронутриентите е удобен начин да се ориентираме от какво идват тези калории, като ги разделяме на три неща най-общо: белтъчини или често споменавани като протеин, въглехидрати и мазнини. Протеина или белтъчините са, най-вероятно сте чули, необходимото нещо за да правим мускули и се използва за градивен материал за мускули и тъкани и вероятно може да се говори много по темата. Както казах, не съм аз експерта по това нещо, за да ви философствам супер дълго, но
Въглехидратите пък са много добър бърз източник на енергия и мазнините, които са споменавани често с негативна конотация, всъщност отново са нещо, което е необходимо и полезно, когато са правилните мазнини и в правилното количество. За да допълним математиката, нека да споменем, че мазнините се отличават тук. 1 грам мазнина носи 9 килокалории, докато 1 грам въглехидрат и 1 грам протеин носят 4 калории, което е доста съществено, защото виждате, че дори малко количество мазнини, наличието на малко количество мазнини в дадена храна много бързо дига, повече от двойно дига калориите на съответния продукт, за разлика от въглехидратите и протеина. Ако се опитвате да си изготвите някаква здравословна диета, обикновено е важно какво е съотношението процентно, нали, какъв процент мазнини приемаме, какъв процент протеин и какъв процент въглехидрати, като най-честото нещо, което се получава е, че е трудно да си набавим достатъчно протеин. Обикновено това е борбата, трябва да хапваме допълнително неща съзнателно, за да си набавим необходимия протеин, особено ако сме на някои определени диети. Тук има много интересни теми, в които в момента няма да навлизаме, като наличието на кето диети, които разчитат да сменим основния източник на енергия от въглехидрат на мазнини, приемайки само мазнини, да влезем в така наречената кетоза и така нататък. Нали, има страшно много врътки, които стига да ви е интересно, на мен също ще ми е любопитно да направя проучвания, да направя видео по темата някъде в бъдеще. Една често срещана грешка, която правим, е, че си казваме: ще тренирам много, за да мога да ям каквото си искам. Истината е, че може да изядем 1000 калории за 5 минути, докато изгарянето на тези 1000 калории е много по-трудно. Тъжната истина е, че една интензивна кардиотренировка за 30 минути, да речем, е около 300 калории. Силова тренировка 1 час 250 калории. Един круасан 400 плюс калории като нищо, един бургер лесно отива към 1000 калории. Тренировките не са наказание за ядене, тренировките са за сила, здраве и по-добър метаболизъм, а не за нулиране на понички. Накрая искам да ви споделя и нещо свързано с броя телесни мазнини и теглото, което измерваме редовно. Купих си Smart Scale, такава умна везна, кантар, който да ми помага с измерването на теглото, но ми беше интересно и мазнини колко ще измери, като имам за сравнение 2 DEXA скана от тази година, пресни. Всъщност DEXA скан, ако не знаете, лежите на една машина и тя ви сканира така, праща ви малко радиация за разнообразие и това е най-точният метод, с който може да видите каква е композицията на тялото ви, какъв процент мазнини, костна плътност, колко мускули имате и така нататък. Така че мисля, че ще е интересно сравнението на произволна китайска везна, която беше намалена в озон. Ще оставя линкче в описанието, май не ми позволява YouTube все още, но може би в коментар ще оставя линкче към този кантар. Направих бързо проучване, което ме остави с впечатлението, че няма много значение точно колко пари ще дадете за тези умни кантари. Всичките са толкова умни, че малко стрелят на тъмно в първоначалното измерване. И това, което видях от видеото е, че един човек беше купил 10 различни такива кантара и всичките бяха просто нагоре-надолу. Не видях особена корелация с цената на кантарите, но дават всичките някакво отклонение от реалната стойност, но това, което всички правеха консистентно, дори по-евтините кантари, е, че от това положение, ако сваляте, те го отчитат, ако качвате, те го отчитат и горе-долу се движиха почти еднакво всичките видове кантари, така че реших да тествам произволен китайски кантар. Истината е, че като тегло го даваше от някъде килограм и половина-2 повече от предишния кантар, който имах, който пък беше някакъв произволен за 20 лева от Kaufland. Процентно мазнини, наистина първоначалната стойност, която дава, беше дало около 25-26% мазнини, което
е много оптимистично и е много занижено. Всъщност, гледайки на DEXA скановете, сега ще ви кажа, те са DEXA сканове от едно предизвикателство, което правих. Бил съм 89,4 кг и съм свалил до 80,5. Доста мазнини успях да сваля тогава, но всъщност от тогава и основната причина да започна това едногодишно предизвикателство е, че видях, че такива екстремни отслабвания не вършат работа. Станах жертва на йо-йо ефекта за пореден път и си върнах тези килограми, че и отгоре сега съм над 90 кг, така че този първия DEXA скан е по-близко до истината. И мога да ви кажа точно процентно мазнини на първия DEXA скан е 32,5, което е доста мазнини. Положението не е никак розово и най-вероятно сега дори съм към 33, че и нагоре процента мазнини. Значи правете сметка, 33, то ми казва 26 и нещо, има едни поне 7% отклонение, което е брутално много, така че не съм впечатлен от кантара в това отношение. Доколкото разбрах, там има много фактори, трябва да сте босички върху кантара, то пуска малко ток по тялото и се опитва да измери, ако мазнините не са разпределени равномерно, понякога се бърка. Също така е важно колко си хидратиран, има определени времена, в които е по-добре да се измерите, има значение пили ли сте вода, не сте ли пили и така нататък, но винаги, когато се измервате, дори с обикновен кантар, най-хубаво е да го правите по едно и също време на деня, например сутрин, преди да сте яли, без да обличате якито, да речем, и така нататък. Добре, да обобщим, калориите не са наш враг, калориите са валута и когато се научим да ги харчим и управляваме правилно, всичко се променя. Аз продължавам моето едногодишно предизвикателство, за да ставам по-добър всеки ден. Ако и вие искате да се включите, харесайте видеото, абонирайте се и споделете в коментарите вашите цели, прогрес и всякакви интересни неща по темата. Благодаря ви, че гледахте. Тренирането е невъзможно, но спазването на калориен лимит може би не е. До следващия път. Чао, чао!